Исторически музей Панагюрище е дом на множество експонати с огромно национално значение. Част от тях, свързани с Априлското въстание, вече имат собствени дигитални двойници и образователни клипове. Сред дигитализираните експонати са знамето и револверът на Райна княгиня, Поибренският кръст и много други. Посетете Исторически музей Панагюрище, за да научите повече.